Ние се раждаме съвършени. Всеки човек трябва да знае, че той е създаден здрав. И всички органи и системи в тялото му, всичко работи, за да бъде здрав. Организма е страхотна, самолекуваща се, самовъзстановяваща се система и ако ние ни пречим, тя сама ще се справи. Има пациенти, които идват с 3 шепи хапчета сутрин, обед и вечер, които пият и които стават все по-болни и по-болни. Така е организирана системата на здравеопазването, че се създава един лекарствено-болничен индустриален комплекс, който печели толкова повече, колкото повече хората са болни. Да спечелим от това, че ти даваме лекарства, да спечелим от това, че се налага да лежиш в болница. Никой не гледа на болния човек като на истински човек. Фармацевтичната промишленост прави всичко възможно самите лекари да не научават истината за това, което се случва, за най-новите научни открития, направени от честни учени. Това е огромна глобална политика в това отношение и сам един човек никой не може да се пребори. Хората много се намесиха в генетиката с всички тези ваксини, които се правят уж за да се помогне на хората. Станаха някакви ужасни неща, се случиха, защото хората с автоимунни болести стават все повече и повече. Появиха се нови автоимунни болести, абсолютно непознати и неизвестни до сега на човечеството. Докато не стане приоритет хората да са здрави, без да пият лекарства или добавки, докато в училище още малките деца не започнат да учат кои храни са полезни за здравето им, кои са вредни, докато лекарите не са стимулирани за това, че пациентите им са здрави, няма как да се случат нещата. Една част от хората са болни, тежко болни, все по-тежко болни, а други са здрави. Въпреки всичките условия, ние живееме на една планета Земя. Трябва да се позамислим малко. Какво правим и дали правим правилните неща, за да имаме един хубав живот. Решението е да спрем всичко, да отделим едно голямо количество енергия, която отива за храносмилане, обичайно всеки ден, да отиде за чистене на тялото от токсините и така тялото ни се прочиства. Ние самите всеки ден правиме изборите и те се отразяват на цялото човечество. Винаги идва един момент, в който казваме наистина, защо толкова години пропилях, а можех да ги живея по друг начин.